истина. Къпе се в разкош, се лави до полунощ. Ей, на мода тук са тарикати татуирани и полицаи, депутати корумпирани. Къпе се в разкош, се лави до полунощ. Ей, и дилъри, и сутеньори контролирани, и главни прокурори компрометирани. Поръчваците депутати олигарси, дебели хора с дебели финанси. Стандарта в България бил нисък баси, а всички проститутки бръмчат с класи. И всички знаем за големите успехи, и че създала си нов бранд за дрехи. И с Шанел и Прада си на всяка снимка, на екзотични места като от картинка. Мечтата ти е да си по-фолк певица и в клипа да играеш роля на мръсница. Твоя се розене и вади ти е врата, да колко са 30 каза депутата. Добре изглежда, че поддържаш си и тена, мечтаеш си да имаш песен с Галена. По теб се вижда пръсната е крупна сума, за спонсора не даваш да се каже дума. И измисли ли го отговора ми? Не съм забравял, че каза като ще излезеш, че ще ми кажеш. Ме ме е страх, искам просто да мога да си вляза с случая, където си искам да свърша работа. После аз няма избягам от отговора. Ти, мамуно, я кажи на тако направи. Ко направи на кака? Върно ли? Да бе, като ставах стунта и Здравей, аз съм Полина и искам да ти напомня, че имаш неизпълнени ангажименти. Приеми ме като твоят вътрешен глас. Аз съм Сурберъс. Бъди коректна с хората, които са направили толкова много за теб. Чакат те да се обадиш. Не можеш да се криеш цял живот. Вече трябва да си готова за това, моли.